Христинка Христова, село Велиш. Госпожо Христова, за какво гласувахте днес? България е една прекрасна страна с богата история, с невероятна природа и богатства. Но най-голямото богатство на България са нейните хора. Ето за това гласувах днес. Гласувах да се върнат усмивките на хората по лицата им, а те ще се върнат тогава, когато им се гарантира един достоен живот. Достоен живот с добро здравеопазване, с добри възнаграждения, така че хората отново да бъдат усмихнати и щастливи. Гласувах за доброто бъдеще на децата ни, за това те да останат при нас, за това те да запазят изконните български ценности. Гласувах за по-достойни старини на нашите родители, майки, бащи, на нашите баби и дядовци. Гласувах с една вяра за възраждане на България, такава, за каквато са мечтаяли Ботев и Левски. Благодаря, лек ден!